До четвъртък Здравното министерство ще разработи национален план за ваксиниране. Необходимото оборудване пристига до дни. Как страната ще се бори с пандемията? С какво е различен този план? С това, че той не е план за дадена болест. Той е план за пандемия, която може да възникне от някаква болест. Великобритания е първата държава в света, която официално одобри ваксина срещу вируса. В Турция началото на по-строга карантина. В Австрия поетапно облекчаване на мерките. Протест на превозвачи на граничен пункт Капитан Андреево. Какви са исканията им? Майка на три деца стана доброволец в болницата в Кюстендил. Защо кореспондентът на БНТ влезе в COVID-отделение след малко в новините? Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Приет е национален план за готовност при пандемия. Това съобщи на извънреден брифинг министърът на здравеопазването Костадин Ангелов. Стана ясно още, че страната ни е в очакване на първите ваксини за COVID-19 и вече започва оборудване за тяхното съхранение. Повече по темата от Татяна Йорданова, която проследи брифинга. Здравей! Здравейте! Както ти каза, планът вече е прият в Министерски съвет. Той ще бъде нещо като чернова за действие, нещо като шаблон за действие при евентуално възникване на други пандемии от други болести. Използвани са за направата му насоки от Световната здравна организация и общо взето той ще съдържа насоки за това как да се действа, за да се ограничи заболеваемостта, как да действат различните служби, как да комуникират помежду си и съответно как да се комуникира с обществото по даденият проблем. На този извънреден брифинг стана ясно, както каза и ти, че до края на годината се очакват първите дози с ваксини, а до края на седмицата трябва да се намери, да се закупи оборудването. Купуват се хладилници и фризери, в които да се съхраняват тези ваксини. Министърът на здравеопазването намекна, че по-строгите мерки вече започват да дават някакъв положителен ефект. За категоричен ефект все още не може да се говори, но повече и за плана, и за ваксините, и за това от кога и от къде ще започне отслабването на мерките, чуйте сега. С какво е различен този план? С това, че той не е план за дадена болест. Той е план за пандемия, която може да възникне от някаква болест. Той беше поискан от Народно събрание, ние изпълнихме тази задача, така че той от тук нататък ще служи по принцип за генерична готовност на държавата да се срещне с каквото и да било. Продължава да съществува усещането, че ваксините по някакъв начин ще бъдат наложени. Не, ваксините ще бъдат доброволни. Всеки български гражданин, който пожелае да се ваксинира, ще има тази възможност да го направи. Те ще бъдат абсолютно безплатни за всички български граждани. Ангажимент на Координационният съвет и на българското правителство е всеки един български гражданин, който пожелае да бъде ваксиниран срещу COVID-19, ще получи ваксина такава, каквато пожелае. Трябва да мине поне още една седмица, за да кажем какво ще се случи. Ако нещата продължават така и мерките дадат резултат, ние имаме визия, кои да са първите неща, които да започнем да отваряме. Мога да отворя леко вратата, ще започнем от детските градини и от яслите. Така, за да се организира вакцинирането, се създава и координационен съвет, като премиерът Бойко Борисов заяви, че той ще отговаря за логистиката и за съхранението на ваксините. Той няма да измества по никакъв начин националният оперативен щаб. Вече разпореди премиерът да се създаде и вакцинационен план. Чуйте повече. Петък искам да имаме вече щаба на вакцинационния план, кого включва. Всеки, който иска от системата на здравеопазването, те първите 130 хиляди, колко ваксини ще дойдат, който желае, защото, нали, пак казваме по желание, те трябва да имат.
Така че съсредоточете се първо в медицинския състав, групите най-уязвимите, защото имаме средна смъртност 71 години, сиреч към възрастните хора, и тогава мислете за нататъка. Но до петък това искам да го имаме, да сме го пуснали за обсъждане и следващата сряда да сме го приели. Днеска идват 300 000 дози от хепарина, за да може за всеки един човек да има. Ремдесивир има достатъчно. Финансовите измерения за вакцинацията все още не могат да се кажат с категоричност, но това, което стана ясно на извънредния брифинг, е, че досега държавата е похарчила 2 милиарда лева за справяне с COVID-19. Благодарим ти за тази информация на живо, Татяна Йорданова. А днес статистиката за разпространение на вируса показва 3475 нови случая на заразени при направени повече от 9000 PCR теста. Така над 38% от направените проби през последното денонощие са положителни, според данните на единия информационен портал. Излекуваните през последните 24 часа са 2435. В болница остават повече от 6600 пациенти, близо 500 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 153. Парламентът отхвърли искането на БСП за изслушване на министър-председателя заради изказването на министъра на околната среда и водите за предстояща водна криза в Бургас. Какво се случва днес в парламента, ще разберем от Деси Маркова. Добър ден! Добър ден! Днес беше отхвърлено наистина искането на БСП да бъде изслушан премиерът, което те внесоха писмено в петък. Когато знаете, неочаквано в парламента дойде министърът на екологията Емил Димитров, за да поиска съдействие от депутатите за решаване на водна криза. Каза, че предстои Перник 2 за Бургас, както и водна криза в земеделието. Очерта лоши отношения с другите министерства. Тогава още беше поискана оставката на кабинета и изслушване на Борисов. Той не дойде. Днес очаквано мнозинството отхвърли отново искането за изслушване. Иначе парламентът днес прие на второ четене промени в закона за хората с увреждания. Те предвиждат от началото на 2022 година Националната здравноосигурителна каса да поеме предоставянето и заплащането на технически средства, на технически изделия и медицински изделия за хората с увреждания. А на първо четене беше приет и законопроект за индустриалните паркове. С него се уреждат основните положения, създаването, изграждането и функционирането на индустриални паркове. В този закон е уточнено, че индустриален парк не може да бъде парк с площ по-малка от 300 декара. Днес на първо четене беше приета и поправка в закона за енергетиката, с която отпадат сделките за студения резерв. Така приключи днес парламентарния ден. Благодарим ти, Деси Маркова, с новините от парламента. Протест на международните превозвачи на граничен пункт Капитан Андреево. Причината за недоволството е бавната обработка на камионите. Какви са исканията? Сега ще ни каже Цанка Семерджиева. Добър ден! За съжаление, не успяваме да чуем подробности от Цанка Семерджиева, но това, което е ясно до момента, е, че протестиращите настояват за изграждане на ново трасе, тъй като са принудени да чакат с дни. Ще се опитаме малко по-късно отново да включим нашият репортер там, но нека да чуем превозвачите какво казаха по-рано пред камера. Протестът е по-скоро символичен. Той има за цел да привлече вниманието на институциите от двете държави, България и Турция, за да може да се ускори процедурата по преминаване на тежкотоварните автомобили. Към момента ситуацията на вход България е доста тежка, изчаква се от порядъка на 90-95 часа. От 2015 година средно на денонощие сме имали обработка на 1300 товарни автомобила. 2019 година стигаме до 1920 товарни автомобила, т.е. 50% обработка
се е повишила с 50% обработката на товарните автомобили. Към Великобритания сега, която стана първата държава в света, одобрила ваксината срещу COVID-19 на Pfizer и BioNTech. Британските здравни власти съобщиха, че според тях ваксината е безопасна и може да влезе в употреба. Очаква се това да стане още в началото на следващата седмица. На този фон Австрия разхлабва мерките срещу заразата, а в Турция влезе в сила строга карантина. Исторически момент в борбата с пандемията и поредното доказателство, че науката ще победи. Така коментираха от Pfizer решението на Великобритания да даде зелена светлина на вакцинации с тяхната разработка. Агенцията за регулиране на лекарствата и здравните продукти излезе с официално становище. Ваксината е безопасна и може да бъде използвана. Ситуацията чувствително ще се подобри, когато започнем вакцинацията. Това ще стане още следващата седмица. Много съм развълнуван и съм горд, че Великобритания е първата държава в света, която одобри вакцината. Когато я осигурим на тези, които най-много се нуждаят, ще може и всички ние да започнем да се връщаме към нормалния си начин на живот и към нещата, които обичаме. Ваксината има доказана 95% ефективност срещу COVID-19. Приоритетно ще се имунизират хората от най-рисковите групи. Великобритания вече поръча 40 милиона дози от ваксината, които ще стигнат за 20 милиона души. Очаква се до дни на острова да пристигнат още 10 милиона ваксини. Въпреки че само за 10 месеца беше постигнат пробив, който обикновено отнема години и вече е налична ефективна ваксина срещу COVID-19, експертите препоръчват хората да продължават стриктно да спазват мерките срещу разпространение на заразата. До края на годината трябва да има яснота и дали Европейският съюз ще одобри ваксината на Pfizer. Тече оценка и на качествата на разработката на Moderna. В Австрия от 6 декември започва поетапно облекчаване на мерките. Ще отворят врати училищата и университетите, както и магазините. Хората обаче ще трябва да носят маски на всички обществени места. Въпреки призивите на германския канцлер Меркел за затваряне на зимните курорти, това няма да се случи в Австрия. Страната е въвела режим на достъп за чужденци, което на практика означава, че курортите ще работят, но предимно за местните граждани. В Турция влезе в сила строга карантина. През делничните дни е въведен полицейски час от 21 до 5 сутринта. През уикенда гражданите могат да напускат домовете си само при спешни случаи. Забранено е пушенето на оживени обществени места. Маските са задължителни както на закрито, така и на открито. Гражданите ще трябва да се снабдят с така наречения HES-код на телефоните си, с който да удостоверяват дали са здрави или подлежат на изолация. А в Съединените щати главният прокурор Уилям Бар заяви, че няма доказателства за измами по време на изборите, каквито са твърденията на щаба на Доналд Тръмп. Това е най-сериозното опровержение на думите на президента-републиканец, който близо месец след изборите отказва да признае поражението си. Тръмп заведе серия от съдебни дела в няколко щата, където оспорва резултатите. Нито едно от тях обаче не даде резултат в негова полза. Междувременно избраният за президент Джо Байден направи първата си публична изява, след като пострада и се наложи кръкът му да бъде гипсиран. Байден се е спънал, докато играел с кучето си, но се очаква да бъде напълно възстановен за встъпването си в длъжност на 20 януари. Министерството на правосъдието в Съединените щати разследва схема за подкупи. Проучват се парични потоци към Белия дом и свързани политически комитети в замяна на помилване от страна на президента. Това сочат документи на Федералния съд. Това се случва в последните дни от мандата на държавния глава и след като няколко негови съветници бяха осъдени по различни обвинения. Публично са показани 20 страници от разследването, започнало още през август. Хипотезата е, че е възможно Доналд Тръмп да е помилвал онези, които са му били лоялни. Бившият македонски премиер Владо Бучковски ще бъде специален пратеник на правителството в Скопие за България. Основната му задача ще бъде да изглади противоречията между двете страни по отношение на езика и историята и да отпадне българското вето върху началото на преговорите за присъединяване на Северна Македония към Европейския съюз. А в Скопие се проведе пореден протест на привърженици на опозиционната ВМРО-ДПМНЕ. Те недоволстват срещу изказване на премиера Зоран Заев. Според опозицията, той търгува с езика, с народа, с идентичността и с историята на страната. Снощи за часове останаха блокирани улиците пред сградите на Министерски съвет и Външното министерство в Скопие.
А днес Комисията по външна политика ще изслуша съпредседателя на съвместната българо-македонска комисия по историческите и образователни въпроси, професор Ангел Димитров. В студиото на денят започва депутатът Искрен Веселинов коментира, че това, което страната ни е поискала, е да има още една преговорна глава за добросъседство, за да има ясна пътна карта и да имаме в лицето на Република Северна Македония един приятел в Европейския съюз, а не държава, която гради своята идентичност на основата на антибългаризъм. Страстите в България до някъде се успокоиха и те и така една много сериозна подкрепа има сред гражданите за позицията, която България взе. Страсти в Република Македония те първо ще горят, защото те имат да прочитат собственото си минало. Три десетилетия ние се движихме по линията на компромиса, имайки ги за най-близките хора, за най-близки народ, ние допускахме компромиси. И ако бяхме допуснали този последен компромис, мисля, че те никога нямаше да се върнат към дебата за миналото. Сега отново към ситуацията на граничен пункт Капитан Андреево и протеста на превозвачите там. Каква е ситуацията и исканията на хората, ще разберем от репортера ни Цинцарска. Здравейте! Здравейте от граничния пункт Капитан Андреево. Превозвачите са недоволни от това, че са принудени дни наред да изчакват. Основният проблем е на влизане в България от към Турция. Днес, например, на паркинг преди КП Коле има над 2000 тира. Всички тези хора са принудени да ползват едни и същи санитарни помещения в ситуацията на пандемия. Превозвачите настояват да се изгради още едно трасе, така че да се забърза с обработката на данните. От агенция Митници обясниха, че през последните години значително е нараснал трафика, въпреки увеличения капацитет на пункта. Очаква се това ново трасе да бъде готово до година. В момента са в ход обществените поръчки. Благодарим ти за тази информация, Цанка Семерджиева, за протеста на превозвачите на Капитан Андреево. А сега ще ви разкажем за една абсурдна ситуация за бъдещите шофьори. БЧК преустанови до 21 декември курсовете си по оказване на първа до лекарска помощ, включително и за кандидат шофьорите. Шофьорските курсове и изпитите за получаване на свидетелство за правоуправление не са. Така бъдещите шофьори, дори да издържат изпита пред ДАИ, не могат да получат книжките си от КАТ заради липса на удостоверение от БЧК. А за проблема разказва Боряна Черканова. От Българския червен кръст заявиха в студиото на Денят започва, че курсовете не могат да преминат в друга форма. Това са 8 учебни часа, в които половината от тези часове се практикуват върху манекени, т.е. те не могат да минат дистанционно на обучение, защото както не можете да се научите да карате дистанционно кола, трябва да седнете в автомобила, така и дистанционно не можете да направите изкуствено дишане, ако нямате манекен, ако нямате кой да ви покаже къде, как точно да си сложите ръцете. В предлагането на курсове единствено от Червения кръст от Асоциацията за квалификация на автомобилистите в България виждат монопол. Те прекъснаха обучението и преди известно време, когато нямаше още карантина. И те могат да го прекъсват, да го подновяват, защото няма други. Доколко е законен този момент в наредбата, където е записано, че БЧК трябва да прави тези курсове и защо само БЧК, това е може би въпрос, на който ние ще се обърнем най-вероятно към правителството. Ако не се реши въпроса, ще потърсим решението на съда. В закона за движение по пътищата не е упоменато изрично коя конкретна организация издава документа. Условието е допълнено в наредба на Министерството на здравеопазването. От асоциацията предлагат да се върне по-старата схема, курсове за първа помощ да се провеждат в обучителните центрове, а лекарите да бъдат наемани от автошколите. Те се провеждаха не по-лошо, но доста по-удобно за гражданите, защото както се казва, на едно гише бяха обслужвани. Флутане между закони и наредби в частичния локдаун в България. Всеки, който иска да получи книжка, но няма издържан курс за първа помощ, ще трябва да изчака залите на Българския червен кръст да отворят отново. В Кюстендил две отделения приемат пациенти с коронавирус в единствената болница в града, като леглата са на изчерпване. Медицинският персонал е на предела на силите си. Нашият кореспондент Ангелина Дочева влезе като доброволец в едно от COVID-отделенията. Трети ден Ани Дочева, майка на три деца, облича предпазния костюм и влиза в COVID-отделението на болницата в Кюстендил.
Решена е да помогне както на пациентите, така и на болничния персонал, който работи на смени от по 12 часа. Ситуацията в COVID-отделението на многопрофилната болница в Кюстендил е доста тежка. Има много болни, над 80 пациента са настанени за лечение в COVID-отделението. За тях ежедневно се грижи само по един лекар, две медицински сестри и една санитарка. Повечето от болните са на кислород, има и някои, които са в много тежко състояние. Част от пациентите са неподвижни, не могат да се обслужват сами и затова имат нужда от постоянни грижи. Около 90 са леглата за пациенти с коронавирус в лечебното заведение. Ние се стремиме винаги да поддържаме малко свободни места, тъй като не може да замръкнем без налични легла. Ако такива няма, имаме създадена организация в един час да преструктурираме друго звено, така че да не оставиме болни нуждащи се от хоспитализация без такава. За решението си да стане доброволец в COVID-отделението, Ани Дочева е получила подкрепа от цялото си семейство. Двете ми деца са вече голями, разумни, отговорни, грижат се за малкия Петър. Подкрепят ме напълно, съпруга ми също. Искам да кажа, че той е много смел човек. Пет пъти му се случило да спасява човешки живот. Ани е категорична, че ще остане да помага, докато болните в COVID-отделението не намалеят поне наполовина. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ, в мобилното ни приложение и в страницата на Посвета у нас във Facebook. От екипа ни спокойни, хубав ден, довиждане!